за душата ми влаза. Колега, искам ти да кажа. Турбо малко. 3-2-1 време е за първата компилация над Bulgarian CTRP. Ladies and gentlemen, are you ready? И дори да казвам колко мразя те, обичам те. Колко още с тебе ще се тровя, колко още време ще те помня. Ти въобще не беше цвете, но боли на друг да си в ръцете. Колко още пъти да ти кажа, той аз тебе как ще го размажа. Ако той те лъже тебе, точно както ти ме лъга мене. Майка му да еба! Не! Покути! A few minutes later. Колата е набрачена, ей! Нема да я крадете, пубе! Набратовчене колата, Полицаите дойдоха и ми казаха, че ти крада колата, бе, брачет. Как така, бе? Ми така, бе. Пред железарията сме, ще можеш да дойдеш да докараш документите на автомобила. Здрасти, братчет. Ти да ви е кмета. Братчет ми? Документите на колата, да, че дилдото дет ме прати да го взимам под седелката и те си помислиха, че крадем колата. Благодаря. На кой да покажа? Дайте. Заповядайте. Стателското само. Заповядайте. Всичко наред ли? Майко! Господине, Да? този документ ми се струва малко фалшив. Документ за притежание на МПС, валидност до другото ден. Защо? Нямате право да сте на паркинга, там тези колчета са заключени с цел. Аз правя най-вкусните бургери, донати, палачинки в целия град. Нямам такива неща, аз съм здравословно хранеща човек. Дебек сте... Дори и Боя, спомням си родителите ми, Съгласен съм, че нищо не работи при биха него. го с бухалки, с Според биха мен- го с какво според мен ли, това е- каквото им това беше е под ръка проблема, и това. пак не Според мен не помогна. му се занимава. Не, виж, значи... Не, искам като да му ти кажеш едно-две неща да прави, той приключва. Док, мисля, че А, проблема... Ето, Браво. намерихме... Мисля, че това е проблема. Още от началото на вашата семейна връзка като цяло, щом вашите родители са го биели, значи оттам е започнало всичко и така нататък. ма вие сте Да, аз бранчета, съм така, наясно, не? че те са го били с причина. Те не са го били така просто, защото и така им е било на кеф. Добре, за... Бати лудия гол. Голф си е добре. Шофьора ма е луд. A few minutes later. Дай. Камерата не фана. Благодаря, че останахте да гледате. Довиждане.